wave. Tapos naisip ko, vomit na ko sa tatay. Имало едно време. Не, има и сега. Добре да е имало едно време, има и сега едно място, където приказките стават реалност. Карио Капилис, мястото, където няма нужда да целувате жаба, за да стане принцеса. Карио Капилис, мястото, където мечтата на всеки мъж да сменя красиви жени, става реалност. Карио Капилис, край на врящите гърнета с люс под змия, крак от жаба и око от гущер. Карио Капилис, там, където възрастта отстъпва място на красотата и здравето. Карио Капилис. Една приказка от днес. Тази неделя съм особено щастлива, защото темата на богини на високи топчета е тема любима на всяка една жена. А тя е грижа за красотата. Аз съм Жанета Станкова, останете с нас. Това е богиня на високи топчета. Днес излъчваме от Център за красота Карио Капилис в Стара Загора. Едно любимо място за мен, признавам си, заради обстановката, заради хората, които работят. И започваме това предаване в ефира на интернет телевизия Зара ТВ с едничката цел да ви бъдем полезни, скъпи дами и скъпи момичета. Сега в навечерието на вечеринските балове, в навечерието на голямата еуфория, в това коя ще бъде по-красива, коя ще изглежда най-добре за своя вечерински бал. Разбира се, темата ще бъде, надявам се, актуална и за всички дами, които се грижат за красотата си, които искат да бъдат прекрасни в своите очи, разбира се, и в очите на околните, на своите близки. И за това всъщност ще говоря с специалисти. Много ми е приятно. Не мога да ви кажа здравейте, добре дошли, понеже аз съм при вас. Аз съм добре заварила. Ще говорим днес с Ива Чаушева, която е специалист в медицинска козметика. И с Диан Еленков, който е рехабилитатор, масажист, фитнес инструктор, така че темата за красотата на лицето и на тялото ще бъде, ще бъде обща. Много ми е приятно. На нас също. На нас също. Тъй като сме в навечерят на вечеринските балове, искам да се обърне малко повече към младите момичета. Разбира се, ще отделим време и за тези, които не са толкова млади, а са в по-зрела възраст. Има към теб въпрос. Знаят ли младите момичета как да се грижат за кожата си? Моята работа основно е свързана с млади хора и това да ги съветвам, да им помагам, грижите да изглеждат добре. Като че ли групите са две крайности. Според мен, млади момичета, които имат козметичната култура, знаят как да се грижат за своята кожа, и другата крайност, такива, които нямат изградените козметични навици и козметична култура. Добре, а когато говорим въобще за грижи за кожата, може би трябва да започнем от там. Какви грижи трябва да полага една жена, респективно едно младо момиче, за своята кожа? Тази възраст, 17-18 до 24-5, е една прекрасна възраст. И като че ли, ако няма кожата някакъв здравословен проблем, не е необходимо някакви по-сериозни, по-специфични грижи. Ако кожата не е проблемна,
може спокойно в къщи с правилно подходящо избрана козметика, съобразена с типа кожа, с нуждите кожа, но с нуждите на кожата, тя да бъде почистена и поддържана. Вече на пазара има всякакви варианти и ако момичето, тук вече идва нашата роля като професионалисти да дадем правилния съвет, избере правилната козметика, смятам, че абсолютно е достатъчно да се грижи за една здрава и сияйна кожа. Пак казвам, ако има някакъв медицински проблем, някакъв кожен проблем, самите грижи в къщи не са достатъчни. Тук вече трябва да бъдат съвместно с професионалист, който да им даде правилния съвет, естествено и правилната процедура, за да реши проблема. Добре, какви са основните стъпки? Какво трябва да правим с кожата? За едно младо момиче основните стъпки според мен са почистване, което е абсолютно задължително. Голяма част от моите момичета вече използват ежедневието си грим. Голяма част от тях, за съжаление, по мое наблюдение, не спазват тези стъпки. Да речем, първата стъпка, почистването. За мен категорично почистването и винаги, когато гледам да бъда полезна със съвет, наблягам на това. Кожата трябва да бъде вечер почистена старателно, за да може в през нощта тя да се възстанови. В смисъл на тази възраст стъпките са три. Почистване, тонизиране и използването на такива леки хидратиращи емулсии, гелчета, които са съобразени с възрастта. Добре, и да включим в разговора Диан. Знаят ли момичетата да се грижат за телата си? Попитах Ива, знаете да се грижат за лицата си? Те питам, знаете да се грижат за телата си? Моето лично наблюдение като професионалист в тази област, бих казал, е, че болшинството от моите хора нямат култура нито на хранене, нито на физическа активност, нито на така естетично да изглежда тялото. Нямат го това нещо. Ти ме шокира. Аз мятам, че младите хора постоянно спортуват, за храненето да. Но всъщност ти си специалиста, който казва правилните неща. Повечето млади хора, момчета и момичета, се грижат за себе си от гледна точка на това да си направят прическата, да се гримират, маникюр, педикюр. Но ако става въпрос за нещо, което изисква малко повече внимание и по-сериозно отношение от тази гледна точка, да се ходи да се практикува някакъв вид спорт или да се подбира хранителния режим през деня. Са, как да кажа, не предубедени, но просто не са готови за това нещо като цяло. Не са дисциплинирани. Просто виждам се трудно, търсят лесното и в общи линии. А това трудно как изглежда в твоите очи? Какво трябва да правят те? В моите очи? Да, в очите на професионалиста. Еми, това да подбираш храните си е много специфична работа, защото хранителният режим по принцип е така е изграден, че трябва да се яде по-честичко през деня и по-чисти храни, които съответно не са до така степен вкусно приготвени, както да речем някаква манджа, която не е толкова здравословна. Като цяло. Или един хамбургер, или една баничка и така нататък. Добре, дай пример. Което... Какво трябва да яде не само младите хора, но да кажем момичетата, които сега ще бъдат абитуриенти, все още са в училище. Как трябва да изглежда техния ден като хранителен режим? Какво трябва да присъства от нивото им? Това е много относително. При всеки човек и всеки организъм си абсолютно относително. Но като цяло трябва да се ядат повече протеин като цяло, по-малко валихидрати, т.е. ако се ядат валихидрати, да са правилните валихидрати. Като зеленчуци? Не зеленчуци, ами рис, картофи, овесени ядки, пълнозърнен хляб, пълнозърнести макарони, това всичко са правилни валихидрати. Направените валихидрати са така наречените прости валихидрати, които съдържат
простите захари. Това са вафли, сладки работи, като цяло шоколади, тестени изделия и просто трябва да се избягват като цяло от менюто. Особено пък в този период на баловете. На баловете. Да, защото за 12-класниците това е важна вечер, поне така си мисля. Така е. Опитват се да изглеждат възможно най-добре. Там, mm-hmm. въпреки че... Там трябва да блеснат. Там трябва да блеснат. Пак ще се върнем към храненето, но искам да попитам Ива, това как яде една жена или още един човек, отразява ли се на външния му вид, на кожата? Категорично, категорично. Не случайно са казали, ние сме това, с което се храним. Голяма част предвид, че една от основните ми дейности е лечението на кожите, лечението на кожата. Моите наблюдения са, че храненето е една от основните причини за проблемите, които възникват по кожата и работейки с младите хора, защото темата днес е младите хора, нашата идея тук, освен да им помогнем професионално и да им дадем и съветите, с които те да подобрят състоянието, както в случая при колегата с фигурата, така и с лицето. Ага. Има ли връзка между акнеична кожа и начин на хранене? Разбира се. Не случайно се правят такива специални хранителни режими, които да имат отношение към здравия вид на кожата. А има ли връзка между начин на хранене и целулит? Има, разбира се. Да. Всъщност, напоследък доста чета, че целулита масово така поразява млади момичета. Да, това е много често срещано явление, от практиката го виждам. Значи целулита, по принцип като явление, представлява, значи 80-90% целулит има при хората от женски пол, т.е. при жените. Било то при млади момичета, било то при по-напредна възраст жени. Това е процес, при който по принцип целулита, това са масните натрупвания, които на базата на порехавата съединителна тъкан при жените се разкъсва тази съединителна тъкан на нивото на кожата и излизат така наречените масни натрупвания на повърхността. И то е локално. На места излизат, на места е дупчица, после пак излизат и се образува така наречената портокалова кожа. Да. Това е като явление целулита. Целулита се появява при хора, които има липса на физическа активност. Хора, които, както вече споменах, вече прекаляват с храни, които не трябва да се ядат. Хора и жени, които не пият почти никакви количества вода през деня. И всичкото това нещо се, как да го кажа, под един общ знаменател и крайният резултат е масни натрупвания, целулит, наднормено тегло и такива неща, които са неприятни за естетиката на едно момиче, младо или жена. Да кажем, кои храни предизвикат целулит? Шоколад? Не, той е комплект. Той е комплексно. Да, това е комплексно. Няма конкретна храна, която, да кажем, ядеш тая храна и получаваш целулит. Целулит е процес и явление, което се случва и с натрупване. Тоест целулит не може да стане за един ден. Той се получава примерно в рамките на няколко месеца или една година, когато се наруши целият комплекс от Комбинация от правилния на вода, начин на живот. Като се наруши начина на живот, правилния начин на живот, в моите очи, в очите на хора, които го прилагат за себе си, резултатът е такъв на нормално тегло, целулит и... И за колко време може да се махне целулита? За колко време може да се махне целулита? Да, получава се за месеци до година, но за колко време може да го махнем? Зависи също от човека. Зависи до каква степен е готов да, така, как да кажа, да изпълни целия цикъл и всичките елементи от него. Тоест, пак казвам, правилното хранене, дали е готов на физическа активност, дали е готов да си пречупи навиците, да почне да пие повече вода,
дали е склонен да си прави антицелулитни масажи и апаратни процедури до известна степен. И зависи, но да кажем някакъв базов вариант, който мога да така да споделя и да препоръчам, примерно за около месец и половина, може би до 2 месеца, като се направи каквото е необходимо. Хранителен режим, двигателна активност и процедури? Повече вода и процедури. Процедури имам предвид антицелулитни масажи и сега в момента много е нашумяла кавитацията, която е прилагам така от известен период и има доста успеваемост. Какво представлява кавитация? Какво е кавитация? Кавитацията, това самия апарат представлява, това са ултразвукови вълни от по-висока частота, от 10 до 50 МГц, които ултразвукови вълни създават феномена кавитация. Феномена кавитация представлява, понеже тялото е течна среда и се създават едни мехурчета, т.е. на вътреклетъчно ниво това се вижда всъщност. Като сложим на крайника на дадена област, вътре се получават едни мехурчета, които се оголемяват и всъщност те навлизат в масните клетки и увеличават там налягането, като оголемявайки се. И всъщност се стига до такава степен на мехурчето, че то се пръска и самата масна клетка се втечнява. Когато се втечни масната клетка, тя по-лесно влиза в обмяната на веществата, т.е. по-лесно се отстранява локално. И чрез лимфната система и черния дроб се, и след това чрез отделителната система се изхвърля навън и кавитацията и апаратът като цяло е това нещо. Изключително ефективен метод. Аз наблюдавам така зависимост от човека всъщност, при всеки индивидуално, но между 6 и 10 процедури има значителни така резултати, аз наблюдавам лично. А работиш ли вече, в смисъл, правиш ли тези процедури на абитуриентки, на млади момичета? Аз лично не. Колежката има няколко случая на абитуриентки в момента. Но явно, може би още не са почнали да се усещат или не знам как да го тълкувам това нещо. А може мисля, че нямат целулит или нямат нещо? Може да нямат целулит, не знам. Добре. Нямам поглед така общо върху абитуриентките. Ясно, добре. Ива, сега ли е времето, седмица-две преди абитурианския бал, за процедури по разкрасяване на абитуриентките? Категорично не. За мен грижата за кожата е един ежедневен ритуал, изисква постоянство и не смятам, че какъвто и да е личен повод, в случая бала, който е важен празник за един млад човек, не е достатъчна причина той да потърси нашите професионални услуги. Точно така. Ако кожата, разбира се, има някакъв проблем и грижите трябва да започнат доста по-назад във времето и не, всъщност, според мен, трябва да се чакат да има някакъв проблем, за да се положат някакви грижи за това тя да изглежда в добро състояние. Или още по-малко да се чака някакъв повод, пък за да се... Това категорично. Повода за мен не била да бъде причина да се потърси. Смисъл не да се потърси, а да се положат грижи за кожата. Интересно ми е, абитуриентките, които идват тук на процедури, идват сами или идват подтикнат от своите родители, от своите майки? Ами... По-скоро момичетата, които са придобили козметичните навици от своите майки, за мен това е много важен момент, защото и аз съм майка на една кандидат-абитуриентка, търсят сами нашите услуги, защото са създали един ритуал в грижите за кожата. А момичетата, които все още нямат такъв изграден козметичен навик, по-скоро те се пристигат със своите майки, които търсят нашата помощ, за да можем ние
да създадем тези навици от тях. Ролята на родителя е много важна. Изключително важна, според мен. И всъщност е... Той е личният пример. Да, говори конкретно се... майка за дъщеря, това е личен пример. Да, защото всъщност не знам, че децата не правят това, което им казваме, което виждат в нас като поведение. Но сега ще ти задам въпроса за естетичните процедури. Любима моя тема. Към които прибягват много млади момичета и тук ролята на родителя безспорно е факт. Забава, момичета си правят устни, скули, нослета, нещо още правят ли си? Ами, всичко си правят, всичко. За съжаление. За мен естетичната дерматология е един много фин занаят. И ако едно младо момиче няма основателна причина да прибегне към нея, в смисъл някакъв дефект, нещо свързано с лицето, което създава комплекс, което притеснява, е прекалено рано, за да се възползва от естетична дерматология. Пак казвам, ако има проблем, виждала съм какъв магиосник е естетичната дерматология, как успява да коригира и да възвърне самочувствието на едно момиче, но ако се налага. За съжаление обаче, предвид модните тенденции, които се налагат, към естетичната дерматология прибягат все по-млади момичета, за съжаление подкрепени от своите родители. За мен това е абсолютно шокиращо. Но правят се всичко. Правят се устни, правят се скули. Напоследък нашумяха тези брадички, които изключително се харесват от младите момичета, голивите брадички. Но пак казвам, аз уважавам това, което прави естетичната дерматология. Абсолютен фен съм ми. Но при младите момичета специално, само единствено, ако се налага по чисто козметичен, как да го кажа, проблем, който трябва да бъде с помощта на естетичната дерматология коригиран. Тоест ти като професионалист дори можеш да върнеш, да откажеш, да правиш това процедура? Да. Това е всъщност много важен въпрос, защото това е въпрос и за морала, и за това всъщност да бъдеш истински полезен на един човек, и просто да бъдеш човек, който ще изпълни нещо, което той иска, и ти ще получиш пари за това. Много пъти абсолютно неоснователни желания от млади хора. За мен не случайно се казва естетична дерматология. Тя трябва да създава красота. За мен красотата е младостта при тези момичета. Ако има някакъв чисто козметичен дефект, на който може да помогне естетичната дерматология, нали, аз съм за с двете ръце. Но всичките други желания, водени от модни тенденции, за мен са абсолютно неоснователни. Младостта и красотата вървят ръка за ръка. Да. И особено когато младото момиче е създало своята култура да се грижи за тази кожа, да я поддържа здрава, това е една инвестиция за бъдещето. Както има една... Сега ще цитирам един мой любим професионалист в тая област, който казва така: мили момичета, нека остаряваме като катедрали. Полагайки сега усилията за... То не усилия, то е удоволствие. За грижите за една здрава и свежа кожа, всъщност за мен това е една инвестиция в бъдещето. Влизаме в активен сезон на слънцегреене. Фотозащитата задължителна ли е, препоръчителна ли е? Какво е твоето мнение? За мен фотозащитата е задължителна и препоръчителна. Младите хора са изключителни, смисъл любители на шоколадовия загар, но те трябва да знаят, че дълго време подложена една кожа под слънчевите лъчи, незащитена, може да доведе до сериозни здравословни проблеми. Сега сме в сезона на плажуването. Мили момичета, пазете кожата, грижете се за тях, използвайте фотозащита. Защото освен здравословните проблеми, които могат да възникнат, продължителното излагане на незащитена кожа води до едно състаряване. И най-добре е загуба на еластичност, едно бързо, както се казва, в
каквото редуцирано стареене на кожа. Да, попитахте, защото знам, че всъщност слънцето е един от най-големите врагове на красивата кожа. Да, всички го обичаме, но за съжаление трябва да подхождаме към него много внимателно, с внимание. Знам отговора на въпроса, но ми се струва, че трябва да го задам. Каква е твоята препоръка относно използването на слънцезащитни фактори? Има 20, 30, 50, нисък, висок фактор? Препоръка трябва да е съобразена с сезона. За мен използването на фотозащита трябва да бъде целогодишно, включително есенно-зимния сезон. Тук вече разликата единствено идва в факторите, които трябва да се използват в сезона. Фактора определя самата цифричка 20, 30, 50, всъщност определя продължителността на защита на кожата. Съответно, ако е по-нисък фактор, трябва да се нанася малко по-често, особено когато е свързано с поживане. По-ниският фактор трябва да се нанася по-често. Да, за да сме сигурни, че кожата е наистина защитена. И моят съвет е да не се нанася фотозащитата директно на плажа, а да бъде поне едно 20-30 минути преди излагане на слънце. Добре. Ние тук се намираме в професионален салон за красота, Корио Капилис. И много момичета идват при вас на професионални услуги. Въпросът е към двамата. Всъщност, вие препоръчвате ли определени грижи в домашни условия? Определени грижи в случая за тялото, определени грижи за кожата на лицето в домашни условия и какво могат да правят момичетата вкъщи за себе си? Добре. Аз пак ще се повторя, но винаги с основната тема, с която започвам разговора с тях и съветите ми, това е да бъде почиствана. С правилно избран продукт, съобразен с типа кожа. Ако няма проблем кожата, в домашни условия почистване, измивен продукт, дали ще бъде под формата на гелче, емулсия, тоник, вече има различни варианти, трябва да бъде съобразено с типа кожа. Почистване, едно леко тонизиране на самата кожа и задължително използване на, както казах, хидратиращи леки емулсии. Погрешно е схващането, че да речем една кожа склонна към омазняване, няма нужда от хидратация. Погрешно е схващането, че една млада жена, 17-18, не бива да използва абсолютно никакви козметични продукти. Ако няма проблем, в смисъл някакъв кожен, сериозен проблем, почистването вкъщи, пак казвам, с измиване. Има различни форми на нежни ексфолианти, които един път в седмично могат да се прилагат. Напълно достатъчни са при една млада кожа. И естествено, леки хидратации. Да не забравяме фотозащита, за която говорихме. Тя просто за мен е задължителна. Слушайки те, Ива, в съзнанието ми неволно изплуваха кадри от различни филми от миналото, в които съм виждала жени с краставички по лицето, с някакви други плодове, намазани като маска. Това възможно ли да помага? Да. Какво може да препоръчаш? Всичко това, което каза и ти. Аз категорично не отричам вариантите на мащици, които могат да бъдат прилагани. Вече има информация за какви ли не варианти. Пазара е залят с информация. Но пак казвам, трябва много внимателно да се подбират средствата, с които вкъщи ще третираме кожата. Безумие е една млада кожа да бъде третирана с... Наскоро имах една такава тема. Доста очудена бях с утайка от кафе. За мен това е абсолютно недопустимо. Това не може да замести тази силна абразивна смес, не може да замести един нежен фенексфолиант. На какви ли не случаи в практиката съм чувала за такива домашни рецепти, всичко може да се прави, нека бъде съобразено с нуждите на кожата. Но всичко може да се прави, като в същото време използваме всичко това, което ти каза преди това. Измиването задължително, тонизиране и емулсии. Да, в смисъл, някакви леки хидратиращи... За младата кожа. За младата кожа, да. Добре, чудесно. Да чуем и Диан, какво да правят младите момичета вкъщи, как да се държат за себе си? Вкъщи могат ли? Моята работа
като грижи за тялото, така да наречем, е двустранен процес. Mm-hmm. Тоест, моята лична работа е, идвайки един клиент при мен, аз да дам насоки, какво трябва да се прави, как трябва да се подходи към самия процес, съответно и да изпълни процедурите, които се случват в самия салон. Uh-huh. Антицелулитни масажи, апаратни процедури, естетични uh-huh. и така нататък. Тоест, искам да кажа, че 50% лично е моя работа, която аз извършвам. Uh-huh. Едната страна, uh-huh. от срещната страна трябва да се слуша в съветите ми uh-huh. и да, така, да се насочи към това, което съм казал. Тоест, в домашни условия, не само в домашни условия, но и извън салона, извън дома, като цяло. Включваме тук храненето, uh-huh. включваме пиенето на водата. В домашни условия може да се изпълнява, да речем, упражненията, които евентуално ще са необходими за да се увеличи успеваемостта на един процес. Тоест има такива упражнения, които могат да забързат процеса на премахване на целулит или на отслабване? Да. То е препоръчително, даже бих казал, че е задължително да се правят целенасочени упражнения и гимнастика в домашни условия, които да атакуват определена област от тялото, било то бедра отпред, отзад, глутална мускулатура, дупето, така наречено. И общо като цяло тялото, нали? Uh-huh. Всички мускули. Всичко това нещо може да се случи в домашна обстановка. Да. Тоест в домашни условия, упражненията и приготвянето на храната. Да. Колко време е добре да се правят упражнения? Колко време? Като минутки? Като минути? Да. В зависимост от вида на тренировката, в зависимост от индивидуалните способности на организма, да речем една оптимална тренировка е между 30 и 50 минути. Uh-huh. Нещо такова. По-интензивно, с по-малки почивки между сериите и между упражненията. В домашни условия говорим. Много хора, които се занимават с здравословен начин на хранене, препоръчват този начин на хранене, всъщност отричат месото в храната. Какво е твоето мнение? Моето мнение е, че месото е, това е протеин, това е белтък, да, всъщност. И протеина и белтъка е изградено от аминокиселини. Аминокиселините са много важни като цяло за много процеси в организма и като цяло всички тъкани в човешкото тяло са изградени от протеин, т.е. това е градивен елемент в човешкото тяло и няма как, според мен, да се изключи нацяло от менюто. Uh-huh. Месото и другите белтъчни продукти, протеинови продукти, като цяло. Месото, т.е. е важен елемент от менюто, според мен. Добре, дълбитуранската болга остава буквално 10 дни. За тези 10 дни може ли да има някаква експресна процедура, която да помогне на момичетата, които досега не са направили нещо за себе си, да направят, да бъдат по-красиви, да плеснат на бала? Може ли това или не е реално? За тялото ли става дума? И за тялото, и за лицето, така приключваме. Понеже тялото е скрито от рокля. Да. И някакви фрапиращи форми, може би, трябва да се оберат. Освен ако роклята не е много разголена. Еми, за 10 дни това е изключително къс период, да, според мен. И може да се опита, но просто е много, много малко времето, за което да се случат нещата. Mm-hmm. Няма как нещо, някаква масна тъкан натрупване, една развалена форма с години, няма как да се оправя в 10 дена. Това просто физиологичните механизми не го позволяват. Mm-hmm. Трябва да се адаптира тялото към хранителния режим, трябва да се адаптира към тренировъчния режим, трябва да се адаптира към апарати. За съжаление няма такива магически процедури. Няма, да. Това е целогодишен процес, поддръжка, грижи и за лице, за тяло и въобще. Това са ежедневни постоянство, както за лицето, така в случая за тяло. Няма ли някаква вълшебна процедура? Просто идват и тук почва да сияят след няколко... Ако не е инвестирано в това лице, смисъл от към грижи и постоянство, за съжаление не. Поне аз не знам така.
Добре, и да свържем с едно пожелание към младите хора и не само към младите, които не слушат и гледат. Моето пожелание е, мили млади хора, грижете се за кожата си, обичайте я, полагайте всичко необходимо, за да я запазите за дълго време млада и сияна, и повярвайте ми, тя ще ви се отблагодари. Прекрасно, Диан. Ами, моето послание е, че грижите за естетичния вид и здравословното състояние на всеки един човек, няма значение мъж или жена, е в техните ръце. И ако те не си обърнат внимание, няма кой друг да им помогне. Освен ако не се допитат до нашата помощ съответно. Грижете се за себе си просто и това. Грижете се за себе си и обичайте себе си. Ние, по-малки и по-големи момичета, дами, богини на високи топчета, това е нашето послание към вас. Тук от Център за красота Корио Капилис с нашите гости, специалисти Ива и Диан. Ние ви желаем прекрасна неделя и ако сте абитуриенти, най-красивия, незабравим и неповторим абитуриентски празник.